че лекцията ще се записва, вашата презентация с ваше разрешение ще изпратим на, след това на всички участници. Въпросите ще можете да задавате, уважаеми участници, след като приключи презентацията на господин Хампарцумян, или на микрофоните си, или в чата. Така че надяваме се, че ще ви бъде много, много интересно. Благодаря. Благодаря и аз, госпожица Шилева. Колеги, моля ви да изключите микрофоните само, без господин Хамбърцовен, разбира се, за да не се получава микрофония и да бъде по-красив и по-приятен разговора. И сега да ви представя, макар че той е толкова излишно да бъде представен, господин Хампарцумян, толкова известен от първите години на демокрацията, от която ни се познаваме, но в момента той е председател на Българския форум на бизнес лидерите, експерт по финанси и банково дело и дългогодишен главен изпълнителен директор и председател на управителния съвет на Уникредит Булбанк. Кариерата му включва още работа в големи консултантски международни аудиторския бранш фирми в България и Канада. Заместник министър на икономиката и изпълнителен директор на Агенцията за приватизацията. Член на настоятелството на Висшето училище по застраховане и финанси и на управителния съвет на Института за пазарна икономика. Такава биография всеки би завидел. Но така, господин Хампарцумян, така или не вам, усмихни се и да започваме. С голямо удоволствие. Добър ден на всички. Аз не знам колко души имаме тук. Доста са. 73 към момента. О, идеално е. Но и във Фейсбук има много хора. Прекрасно е. Така, сега, COVID и RM2, това са теми, които не са много свързани една с друга, директно свързани една с друга, но всъщност COVID е нещо, което, или тази пандемия е нещото, което изигра ролята на спусък за процеси, които са текли с определена скорост и в определена посока. То, мисля, че просто ускори редица процеси и създаде една нова реалност, която трябва да ни, да ни накара да се раздвижим. Затова първия ми слайд е една такава мрежа, преплетена от неща, което нито и се вижда началото, нито и се вижда края, защото променливите в живота, за съжаление, и в икономиката не са малко, и намирането на връзките между тях много често може да извади няколко противоположни тези, всяка от тях абсолютно валидна и абсолютно убедителна, но противоречащи се. Ако говорим за пандемии, лекарите и специалистите още спорят колко точно е била смъртността на епидемията от 2009 година. Грипната епидемия от 2009 година. Поради това, че данните са събирани по различен начин, не могат лесно да се обработят, в зависимост от допусканията и хипотезите, които се правят при тая обработка, се получават различни цифри. Така че това, което виждаме днес като разминаване с цифрите и мислиме за някаква световна манипулация, конспирация и така нататък, всъщност е по-скоро израз на, не е конспирация, израз на сложността и огромния брой променливи, които влияят върху тези резултати. Така или иначе, ако минем към втория ни слайд, те са ми много малко слайдовете, България очевидно е след по-малко засегнатите. До ден днешен и вероятно ще остане така. Има един куп обяснения за това, но така или иначе сме отминати от тази вълна, която
особено в острите фази на пандемията, всяваше ужас и просто екстраполация на случаите всеки ден водеше до някакви катастрофални резултати. Така че това, което се случва в момента, всъщност медицинската фаза на пандемията все още не е завършена. Докато тя не завърши, много трудно ще бъде да се направят количествени, и тук подчертавам, количествени оценки на въздействието на тази пандемия върху икономиката на света, на Европа, на всяка страна и на всеки един човек от гледна точка на неговата работа, неговите възможности, корпоративни зависимости и така нататък. Това, което обаче може да оценим вече, това са чисто качествени ефекти. И качествените ефекти, всъщност, знаеме секторите, туризъм, знаеме, примерно, парадоксални неща, като производители на белина, като Clorox в Америка, чието акции отидоха в небето. Не защото е пие, защото използват за дезинфекция. Така че имаме различни въздействия, трудни за оценка. Причинно-следствените връзки понякога са ясни, понякога не са ясни. И всъщност всички днес купуваме време. Основното нещо, което всички мерки, всички бързи или по-бавно действащи мерки, са да се купи време. Купуват време медиците, купуват време също корпорациите, купуват време финансовата система. Имат различни подходи. Много често подходът е по-близък до trial and error, т.е. опит грешка, отколкото някаква много строен научен подход. Това е третия слайд, който може да видите, че шведската икономика всъщност ще страда по-малко. Обаче пък в Швеция има по-висок брой смъртни случаи, което е другия ефект. В ляво на слайда виждате как изглежда входа на Айфелова кула днес. Някои много традиционни неща почват да изглеждат по различен начин. Така че, ако се върнем към купуването на време, всъщност всички мерки за купуване на време са полезни. Защото това ще ни даде възможност да си пренастроиме нещата по един нов начин. Със сигурност това, което се случи с позиционирането на Китай като фабриката на света и всички вериги за производство и голяма част от веригите за дистрибуция зависят от това какво се случва в Китай, се показаха като неустойчиви. Днеска един от критериите при оценка на една фирма или на един бизнес процес не само колко е голям, не само колко е ефективен, но също е и колко устойчив. Защото в острата фаза на пандемията Европа, която безспорно е най-богата и най-добре живеещата част от света, се оказа, че в един радиус от около 1500 км няма кой да произведе достатъчно маски и защитни костюми, което е абсолютно лоу-тек, абсолютно достъпно, абсолютно няма нищо, Бог знае какво, но така или иначе това беше факт и това показа, и разбира се още много други примери, но това показа една слабост и неустойчивост на системите така както са изградени, защото веригите за производство и доставки бяха оптимизирани последните 30-35 години, така че на базовия критерий, по който това беше правено, е да се намалят разходите. И това е достигнато, но с цената на това да няма междинни складове, да няма буфери в
в производството, където биха могли да имат материали за или части за производство в следващите 30 дена, 15 дена, 3 месеца, или зависи кой какво произвежда. И започнаха да зависят тези вериги за производство от доставки от Китай, които в повечето случаи говорим за един контейнер, който пътува поне 50 дни. И от тази система в един момент, заради външното въздействие на вируса, но то можеше да бъде нещо друго, можеше да бъде природно бедствие, можеше да бъде война, можеше да бъде някаква революция или някакви бунтове в Китай, или каквото искате, щеше да доведе до подобен ефект. Аз тук искам веднага да отворя една скоба. Има една книга, която излезе, може би, преди. Само да видя кога е излезла. Януари 2017 година, значи дълго време, преди да почне пандемията, 2 години, от един професор, Валтер Шидъл, който е австриец, работещ в Принстън. И книгата се казва The Great Leveler, големия изравнител. Големия изравнител разглежда историята на неравенството на доходите на хората на по земята в последните 10 000 години. Човекът се е постарал да изследва колкото се може. Нали, представете си какъв е бил коефициента на Джини преди 10 000 години. Някак си намерила някакви хипотези, които му дават възможност да сравнява. Но някой, ако се интересува, разбира се, може да я прочете. Книгата е интересна с много, така как да кажа, по австрийско-германски фактологичен материал и доста безкомпромисни сравнения. Веднага искам да кажа, професор е левичар, ама левичар от американските академични левичари, не от най-страшни. И там, това, което той казва, имам няколко новини за вас. Едната новина е това, че икономическото неравенство в обществата е циклично. И тя е добра новина, защото това означава, че няма вечно бедните да стават по-бедни и няма богатите вечно да стават по-богати. Това обаче, което обаче той казва, другите две новини, които имам да ви кажа, това е излезло от печат 6 януари 2017 година, е, че никога това не става доброволно. Никога това не е базирано на някакви реформи. Има само 4 фактора, които водят до промени в цикъла на икономическото неравенство. И тези 4 фактора са войни, революции, епидемии и природни бедствия. Най-общо взето, свързано е с насилие или катастрофи, ако трябва да обобщим още малко. И третата новина е, че последните 45 години неравенство само нараства. Тоест, ние сме в 17-та година сме били и продължаваме да бъдем в тази част на кривата, която расте. И книгата свършва. Той не предказва какво ще стане, кога ще се обръща цикъла и така нататък, но показва доста убедително какви са факторите, които водят до промени в обществата, в икономическото неравенство на хората в обществата. Мисля, че това, което виждаме и почнахме да виждаме примерно в Франция, което виждаме в Америка, което виждаме в така по-развития западен свят, са именно някакви проявления, които са изглеждат варварски, но всъщност много вероятно е да са базирани на натрупани в времето напрежения, които някак си икономическия растеж е прикривал. Когато икономическият цикъл започна да се обръща, тези неща изплуват.
И това най-вероятно ще бъде нещото, което до голяма степен ще определя посоката, в която икономиките и политиката в света и в развитие, и в не толкова развитие свят ще се движат в следващите години. Тоест очакват ни, на прага сме на някакви промени, което коронавируса предизвика. Ако минем на другия слайд, който имаме, да се опитаме да сравниме сегашната криза, такава каквато я виждаме, с кризата от 2008 година. Виждате на графиката, че всъщност сегашната криза е значително по-дълбока от гледна точка на влиянието върху световната търговия, отколкото кризата 2008 година. Така че ние наистина, видяхте пред няколко дена и Кристалина Георгиева, и Международния валутен фонд, всички казват, ще бъде, кризата е тежка, най-вероятно ще доведе до сериозни промени, доста държави ще страдат, така нататък. Къде? Парадоксално, тук съм сложил една снимка на логото на Херц, голямата компания за коли под наем, която беше икона в този бизнес, супер успешен. И за да илюстрирам устойчивостта на един бизнес и как оптимизацията от гледна точка на разходи може да ви направи бизнеса много неустойчив и да го потопи. Херц има операции глобално. Най-голямата, разбира се, в Съединените щати, има в Европа, има в Азия и така. Каква е разликата на операциите в Съединените щати и Европа? В Съединените щати Херц купува коли. На много ниски цени, разбираш, те купуват много коли. И производител на колите повече няма никакъв ангажимент към Херц, освен там да осигурява резервни части и така нататък. Но Херц са изградили една вертикална структура, която поддържа колите, като им дойде времето ги продава, и това няма нищо общо с производителя на съответната кола. Разбира се, цялата тази неща се базира на оборотните им пари плюс доста големи кредити. В Европа, понеже Херц Европа е бил по-предпазлив, а и културата тук е малко по-различна и може би не толкова оптимизирана от гледна точка разходи и така нататък, там има една клауза за обратно изкупуване, т.е. Херц поделя риска на притежанието на тези коли с производителя, което им дава възможност добри години винаги да имат новички коли, да си ги въртат и да са сигурни, че като навъртат еди колко си километра или еди какво си, производителът ще ги вземе, ще ги продава там през системата, на която има да продава секонд-хенд коли, с някаква минимална гаранция или по-голяма гаранция и така. И разбира се, там те споделят риска, споделят и дохода. Какво се оказва? Че американската система, която от гледната точка на последните 30 години, на икономическите мантри на последните 30 години, е била много по-оптимална, много по-ефективна от европейската, Херц фалира. Херц фалира. Просто не можа да посрещне плащанията към банките. Банките казаха, хайде момчета. Разбира се, като казвам фалира, не изчезна. В Америка има два вида несъстоятелност. Те са в тая несъстоятелност, която позволява реструктурира. Но именно устойчивостта на един бизнес ще бъде един от факторите, който ще движи посоката на и ще задава посоката на развитие на индустриалната инфраструктура на Европа и на България, на света, и ще прави нещата по-устойчиви. И ако отворя една голяма скоба за Китай, Китай няма да изчезне като супер важен фактор в индустриалното производство на света.
Но повечето разумни производители няма да зависят вече на 90 или 95% от Китай, или 99% или дори 100% от Китай. Ще зависят може би на 80, на 60, на 55 и така нататък. Тук моментално възниква възможността България да получи, малката България, да получи едно по-достойно място в икономиката на Европа, в индустриалното разделение на производството в Европа и може би в една, бих я нарекал, реиндустриализация на Европа, която именно ще повиши устойчивостта на европейските компании, европейските вериги за производство и дистрибуция и ще ги направи по-малко зависими от останалата част на света. Но това в никакъв случай не е края на глобализацията. Аз съм закачил към моята презентация един видеофайл, едно 10-минутно филмче на Financial Times, което разглежда глобализацията в икономически аспект. Който иска после може да си го гледа. Тук няма да е. Формата не позволява да прожектираме 10 минути филм. Но общо взето извода от там е, че глобализацията никъде няма да ходи. Просто ще се реструктурира по друг начин и по други критерии, където ще има устойчивост, където ще има заетост, където ще има дори това да доведе до малко по-високи разходи, а не непременно да се затвориме в собствените си черупки и да произвеждаме само и да потребяваме само това, което може да произведеме. Особено за малки страни, това е Mission Impossible, няма как да се случи. Ако минеме към петия ни слайд, всъщност, толкова ли е лошо това, което се случва? Има три картинки на него. Едната е, показва, че в еврозоната имаме доста бързо възстановяване. Не знам дали виждате добре кривите, но възстановяването е доста бързо, дано да продължи в тая посока. Другите две картинки, едната е една картина от неизвестен автор, Италия, 15 век, как изглеждала Италия по време на чумата. И най-въвдясно е все пак как се справяме днеска с тези неща. Имаме много повече възможности да се справяме с медицинската фаза. Имаме много повече възможности да направим новия свят, пост-ковид света, едно по-добро место. Така че, ако всички тези усилия, които положихме в тези месеци, дигиталните технологии, които със сигурност много по-бързо навлизат и много повече хора се запознаха с възможности на дигиталното общуване, с дигиталното пазаруване, които иначе дори да не са смели да пристъпят там или да са имали резерви или да са имали страхове, просто по принципа неволята учи дигитализацията на процесите и на продажби, на работа в мрежа получи значително ускорение. Същевременно един от големите шефове на Goldman Sachs преди няколко седмици, мисля, че беше, каза, говореше за това, което говорим днеска. COVID-а, кой какво прави, защо го прави, несигурността, непредсказуемостта. И в един момент каза, само че не се превъзбуждайте толкова много от хоум офиса, от дистанционната работа и така нататък, защото това е много добре, но ние в момента дигитално изяждаме капитала
от физическото общуване в офисите. И когато изядем този капитал, ще трябва да се върнем към офисите, за да почнем да го трупаме наново, което всъщност е добра новина, ако е верно, е добра новина за хората от Real Estate, които се занимават с офиси, защото те бяха изтръпнали в първите дни. Самия факт, че примерно Commerzbank отваря тук офис за 400-500 човека, съгласно плановете преди кризата. Тоест, една така голяма институция като Commerzbank вярва, че всъщност офисите ще продължат да имат значение, което май е добра новина. Вие знаете много добре, чисто психологически, когато седнете на една маса с колеги да обсъждате нещо или на някаква корпоративна среща, освен чисто думите и презентацията, която виждате, има език на тялото, има реакции, които може да следите много по-ефективно. И в крайна сметка, една физическа среща, комплементарно с дигиталните срещи, биха могли да бъдат един много по-добър инструмент, но едното не може да, нито едното от двете не може да бъде универсално и да замести другото. По-скоро ще вървим в посока на две. Така че има... всички в момента говорят, примерно, ако мантрата последните 25-30 години е била офшоринг, да отидеме там, където най-ефтино ще произвеждаме, където е най-лесно, където... сега всички говорят за ниршоринг, именно от гледна точка на устойчивостта на системите. Ниршоринг... ние сигурно попадаме в тая дефиниция на near, близко на английски. И отново би трябвало да изградим подходяща инфраструктура, за да може да евентуално търсенето на такъв тип производства, услуги, стоки да може да го поемеме. Като тук под инфраструктура в никакъв случай нямам предвид само едни пътища и понякога къдрави, понякога не толкова къдрави. Говориме за бърз интернет, говориме за инфраструктура, да може хората да си отглеждат децата, да спортуват, да имат достъп до медицински услуги и така нататък. Защото всъщност за средната, тези, които искат да бутнат плоския данък, има една новина за тях. Средната класа в България, доколкото съществува, и тя не е толкова малка. Вижте опашките по гръцката граница, ще може горе-долу да ги преброите съществено, аз съм тези хора. Те всъщност плащат допълнително спрямо 10% по доходен и корпоративен данък за всички видове публични услуги, които са важни за образование, за здраве, за сигурност. Така че техният данък вече не е прогресивен. Техния разход да получат качествена публична услуга, понеже тя не е качествена, е всъщност вече по-висок. Така че по някакъв начин този спор може би трябва да го оставим за други години. Сега имаме по-важни неща. Отново, защото виждам, че времето напредва, ако да докосна и темата с CRM. ERM2 или Exchange Rate Mechanism 2 е всъщност, наричат го чакалния, наричат го предверие, наричат го не знам какво. Това всъщност е началото на един процес на по-висока степен на интеграция на България в европейските структури, което може да продължи последните държави, които се присъединиха за 5-6 години, но не по-малко от 2 години, а може и да продължи, Господ знае колко, но всъщност процесът на присъединяване е по-важен от факта на самото присъединяване, защото ние от 20 и няколко години имаме левове в джоба си, които са твърдо привързани към еврото. Да мислиме, че ако станем членове на еврозоната, ще имаме някакво, Бог знае какво, влияние върху взимането на решения,
ще бъде наивно, но същевременно ще бъдем част от механизма за взимане на решение, ще може да дигнем ръка да попитаме, ще може да направим предложение, ще може да участваме в коалиции на такива по-малки като нас, за да си търсим интереса и ще знаем какво се случва. Плюс един куп други преимущества от това, че днеска имаме всъщност твърд куст към еврото, но един куп от стабилизиращите и увеличавайте устойчивостта на икономиката и финансовата система, механизми на еврозоната, ние не може да ги ползваме, просто защото не сме пълноправни член. Така че от дай Боже, сега юли месец, когато ще има пак дискусии, може би ще се вземе решение, ще влеземе в... ще стъпиме на един път, който всъщност ще доведе до една по-ефективна, надявам се, по-ефективна администрация, промени на някои закони, взаимодействия вътре и процеси в финансите и икономиката, които може да имат някакви недостатъци, но е най-доброто, което има наоколо. Аз с това завършвам и да минем към въпроси и отговори. Колеги, въпроси? Ако мога аз да задам един въпрос, приятно ми е, Радостин Вазов съм аз. Наскоро Европейската централна банка излезе официално със становище, че ще подкрепя консолидирането в банковия сектор и съответно улесняването на банките да прехвърлят ликвидност между държавите в Европейския съюз. Това, според вас, как ще се отрази на ситуацията в България, въобще на банковия сектор в България? Консолидацията на банките не може да става на сила. Тоест трябва да има икономически смисъл и управленска воля това да се случи. Имайки предвид, че банковата система на България, колкото банковата система на, примерно, един среден по големина германски град, нали, и самата икономика не е бог знае каква, трудно може да очакваме Българска банка да бъде регионален център, примерно, за консолидация на банков бизнес, но някакви примерно местни банките с български капитал, най-вероятно имат, не съм гледал скоро данните, но вероятно имат около 20% пазарен дял. Тоест в бъдеще, когато условията позволяват, и пак казвам, това никога не е на сила, е по-скоро базирано на солиден план, икономически аргументи и така нататък, бихме могли да видим вътре в България създаването на една банка с преобладаващ български капитал, което да бъде нещо подобно на модела на OTP, примерно в Унгария. А пък иначе за банките с чужд капитал, да, това всъщност е един процес, който върви не много лесно, защото самата структура на европейската финансова система е фрагментирана и трансграничните придобивания, сливания са трудни. Но Европейската централна банка, разбира се, винаги казва, консолидирайте се, ставайте по-големи. Първата и реакция на ЕЦБ след кризата 2008 година, леле-леле, тези банки too big to fail са много страшни, защото искат публични пари за спасяване, всички тези неща. По-добре да е фрагментирана системата. После изведнъж регулаторите се усетиха, че ако системата е твърде фрагментирана, става много трудна за надзор. И се върнаха към идеята за по-голям мащаб. Но, как да ви кажа, това е нещо, което ще видим, защото ако приемеме, че най-добрата икономика на Европа е Германия, Германия има фрагментирана и не много ефективна банкова система, рентабилността относително ниска, по-високи разходи, ма им върши работа и
Всъщност, ако се погледне под призмата на критерии какво правят банките за икономиката, а не колко печелят точно, може би някаква комбинация между немския модел и типичната англосаксонска мантра за успешна банка може да се окаже по-успешна. Така че, за съжаление, нямам отговор, но ще се случи това, което се случва. Това, което обаче веднага мога да кажа, докато 2008 година банките беха причината за кризата, сега те са по-скоро инструмента, който ще позволи да се направи реструктурирането и чрез който ще се направи реструктурирането. Благодаря ви. Други въпроси, колеги? Ако може и аз да се включа, доцент Вазов. Моля? Боян Доранкев съм. Ако удобно и аз да се включа. Заповядай. Винаги е било интересно и много полезно да се слуша господин Карпарцумян. И ви благодаря на вас, доцент Вазов, за това, че го организирахте това мероприятие. Ще ви помоля първо да го предизвикате след 2-3 месеца отново да се срещнем и да говорим по същите теми. Но сега две добавки само, ако позволите, към проблематиката, която разглеждат. Първо, как има връзка между икономиките и коронакризата? В момента това, което ни дава Европейската комисия като най-несправящи се икономики и страни, са ранжиран ги първите пет, са Швеция, Испания, Белгия, Ирландия и Великобритания. Повечето от тях разчитаха на стадния имунитет. Най-добре се справят, пак по Европейската комисия, Хърватия, Латвия, Унгария, Гърция и Словакия. Германия е на девето място по показателя заразени на 1 милион и съответно починали на 1 милион души. България е в сивата зона някъде към 17-то място, което горе-долу за нас е добро, но не е пример за останалите страни. Вероятно, нарастването на броя на заразените и на починалите през следващите месеци и дни вероятно ще ни сложат в изолатора по един или друг начин. Със сигурност това ще се отрази на икономиката. Това ми е само първата бележка. Втората е по повод на неравенството. Идеално зная и колегите знаят трите основни индикатора, по които се отчита неравенството. Един е коефициента Джини, разбира се. В един екип се опитахме да изчислиме как се развива сближаването в Европейския съюз по линия на реалното потребление на материални блага и основни услуги. Имаме такива данни. Тези данни се публикуват от Евростат от 2005 година. Най-интересното нещо е, че сближаване няма, а има раздалечаване на равнищата на потребление след 2007 година. След 2007 година България в момента по равнище на потребление на един човек е равна точно на Русия. А пък малко по-добре от нас е Румъния, но най-интересното е, че страните след 2007-2008 година, т.е. след голямата финансова криза, които бързо се устремиха към България, са доста интересни. Това са Чехия, Словакия, Полша, Литва, Естония и Латвия, и към нас стичат много бързо в момента Португалия, Гърция, Испания и Италия. И още едно нещо интересно. От 2007 година реално намалява по реалното потребление на човек в Германия. Най-развитата страна, която е водиме в момента, но по линия на консумацията на нови блага, на нови стоки и услуги имаме други вече лидери. Така че е интересно да се погледне и реалното потребление. Не винаги има корелация между равнищата на икономическо развитие и също така по линия на доходите, и то по преките доходи на населението. Затова е интересно как ще се отрази корона кризата в отделните страни.
Дано не съм лош пророк, но вероятно ще очакваме раздалечаване допълнително по линия на реалното потребление. Това беше само като добавка, като коментар, не като опониране на вашите тези. Благодаря ви много и дано отново да се видим с вас тук. Може ли да задам един въпрос, ако позволите, на то на уважавания от мен господин Хампърчумян? Хаджи Николов, професор Хаджи Николов. Чуваме ли се? Колеги, някакъв технически проблем има. Чакаме всеки момент да се появи господин Хампърчумян. Случва се в такъв тип предавания, е възможно. Просто може би да направим някакви други коментари, който иска да се включи не като въпрос, а като коментар, докато се появи господин Хамбартинел. Ами ако позволите, аз мога да го задам въпроса към колегите. Той може да се каже общ въпрос. Чакайте, тук да, съм вече. Да, вече съм, да. Ето го, господин Хамбърстамян. Да, здравей. Мислям, че както сте на линия, така не ще да ми... Не. Пощайте, мога ли да задам въпроса вече? Може, да, давайте. Да, въпросът ми е следният. Вие сам казахте, че в момента има огромна, така се каже, несигурност. Има рецесия, най-голямата от след великата рецесия миналото столетие. Има огромни структурни промени, преминаване от Китай в други региони на фирмите. Има огромни социални проблеми, очакват се социални сътресения. Въпросът ми е защо? В тези условия борсите растат. През последните месец-месец и нещо ние имаме увеличение и на Нью-Йоркската фондова борса, и на германските, и на лондонската. Ако вземем DAX-а, ще видим, че днес той е на ниво 12 200, беше на ниво 13 000 преди да започне кризата. Последните два месеца се увеличил с около 2000 процентни пункта. Вие сте известен банкер, но и също и инвеститор. Въпросът ми е какво можем да очакваме, на какво се дължи този необичаен тренд, и който с нищо не може да бъде обяснен от класическата икономика. Благодаря. Мисля, че трябва да гледаме, като казвате тренд е когато имаме няколко три месеца в една посока. Истината е, че пазарите са доста волатилни и... Другото нещо е, че финансовата система на света днеска е много по-подготвена, да посрещне шокове, включително и този, който се случва в момента. Сега, аз мисля, че това, което слабостта в момента не е в борсите и в финансовата система, която след предишната криза беше доста консервативно и предпазливо пренаредена. 10 години финансовата система строи буфери, трупа капитал, прави неща, които по изискване на регулаторите и така нататък, докато индустриалните вериги на производство всъщност правеха точно обратно. Там няма буфери. Или има зависимост от един производител на 10 000 км и така нататък. Сега пренастройването на цялото това нещо не непременно ще бъде свързано с рязък спад на борсите. Дай Боже да не бъде. Аз затова казах, че се надяваме, че има всички предпоставки, включително и с това, че и ФЕД, и ЕЦБ всъщност дават ликвидна подкрепа много сериозна. И се дискутират за програми, които ще подкрепят реструктурирането с значителни средства. Това са фактори, които всъщност правят борсите по-уверени. Да се надяваме, че това ще бъде тренд.
Други въпроси, колеги? Аз бих искала да задам един въпрос на господин Хампарцумян. Професор Желязкова от ВУЗФ. Какво мислите за вече толкова дълго задържащите се ниски лихвени проценти и в България, и в Европа? Каква е вашата прогноза? До кога според вас ще продължи това? Защото това е както положително за от една страна, така и има много негативни последствия от дългото задържане. Така, извинявайте, дали ме чувате? Да. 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 Много трудно мога да ви кажа за сега. Ниските лихвени проценти дължаха на състоянието на икономиката. В момента, в който икономиката почне да расте и ние видиме първите признаци на една така, надявам се, здравословна инфлация, лихвените проценти ще тръгнат нагоре, защото в лоши години централните банки печатат пари, за да подкрепят икономиката като антициклична мярка. В добри години, когато решат, че икономиката се е възстановила и върви нагоре, започват да дигат лихвените проценти, за да съберат парите обратно. За съжаление, предишният цикъл това не работеше точно така, но поне това е теорията. За сега няма поводи да мислиме, че скоро лихвените проценти ще тръгнат рязко нагоре. Друга сериозна спирачка, която ще пречи лихвите да върват нагоре, тъй като държавният дълг в целия свят нараства, това би се отразило катастрофално на държавните финанси и съответно на държателите на държавни ценни книжа, така че усилията най-вероятно ще бъдат да се държат ниски лихвени нива. Така, благодаря на господин Хампарцумян. Други въпроси, колеги? Пак не чувам обаче. Аз чакай да видя тук. Чувате ли ме сега? Сега чувам. Така, други въпроси, колеги? Здравейте, Антон Георгиев. Ако може един въпрос за банковата система в България? Ако ме чувате. Да, давайте го. Да. Исках да знам, господин Хампарцумян, какви са ви вижданията за кредитните политики на банките в контекста на създавата ситуация? Ще се затегнат ли условията за кредитиране? Ще се качат ли лихвите от гледна точка на кредит спреда? Определено не от лихвения процент, както коментирахме допреди малко. Благодаря. Извинявайте, последната част на фразата не я чух добре. Преди лихвения процент. Ще се покачат ли цялостните лихви по заемите, като най-вече като кредитен спред? Предполагам, че кредитен спред е... Зависи от състоянието на икономиката. Първо, банковия пазар в България е високо конкурентен, както знаете. Съотношението депозит-кредит е всъщност в полза на депозита, което означава, че банките трудно намират добри проекти, които отговарят на критериите за риск, които да подкрепят. Сега, около кризата, регулаторите и ЕЦБ и БНБ дадоха възможност на банките да помогнат на клиентите си да прескочат трудностите, но тук наистина ключовата дума е помогнат, не да ги спасяват. Те могат да помогнат на този, който знае какво прави и може да убеди, банката или да убеди или банката да го убеди него, кое е рационалната позиция, която може да се вземе. От тази гледна точка критериите за риск, разбира се, продължават да бъдат консервативни, същевременно има много по-голяма гъвкавост. Но със сигурност на изхода от кризата ще има фирми, които няма да могат да се справят и няма да оцелеят. И ще имаме несъстоятелности, ще имаме поглъщания, сливания, ще имаме сериозна промяна и банките ще играят роля в това нещо, надявам се позитивна, подкрепяйки рационални идеи и рационални бизнес процеси.
Разбирам. Благодаря много. И аз благодаря, колеги. Господин Хампарцумян, ако позволите, Красимир Тодоров от ВУЗАФА. Споменахте, че глобалната работилница Китай най-вероятно ще бъде подменена. Не съм искал да кажа такова нещо, извинявайте. Или поне ще се преосмисли важността на тази работилница. Смятате ли, че ако производствените мощности се върнат в развитите държави, в развитите региони, Европа, Щатите, това ще доведе до някаква по-глобална инфлация или по-скоро ще се намери някакъв регулаторен механизъм, който да позволи тази трансформация на икономическото производство от търсене на пазари с най-ниски разходи към пазари, които ще бъдат по-гъвкави по отношение на краткосрочните кризи. Едното и другото, аз мисля, че разбира се, ще продължават да се оптимизират разходите за производство. Същевременно друг важен фактор ще бъде колко устойчиво е това и колко какво е теглото в един производствен процес, например. По-скоро говорим за диверсификация, отколкото за някаква тотална промяна. Аз не знам, може би съм бил разбран грешно. Китай няма да бъде подменен. Просто теглото на Китай там, където това е възможно, в средносрочен план ще трябва да бъде намалено, за да не са и не само Китай, който и да е някакъв такъв супер лоу-кост производител. Не само разходите ще бъдат критерии ще бъдат също устойчивостта на един бизнес. Има обаче един набор от социални критерии, заетост, мотивация, и това също са важни неща, които не забравихте, примерно Нова Зеландия от 2 години в държавните си бюджетни цели има щастието на населението. Нали, как го мерят, не ме питайте, но искам да кажа, може би ще има някаква допълнителна инфлация от това нещо, може би цените малко ще се покачат, но ако това се направи по един хармоничен начин, няма да е вредно. Благодаря. И аз благодаря, колеги. Или да вървим към приключване. Само аз искам да задам един въпрос. Ивайло Стоев се казвам. Студент съм все още. Но наскоро прочетох една интересна статия за това, че във времето в най-големия пик на COVID в Китай е имало страшно голям отлив на инвестиции на самите китайци в Китай. И този отлив се отчел като, как да го кажа, като ръст на китайските инвестиции в Европа. Тоест, едни добри предприемачи са се ориентирали към това да инвестират средства за откриване на нови заводи в Европа. Как това би се проявил в България и в Европа? Какъв би бил отзвук? Дявола е в детайлите. Няма дефинитивен отговор, защото по-големите европейски държави, къде явно, къде неявно, се опитат да защитат стратегическите си отрасли от доминиращо положение на китайски капитал. Същевременно за такива като нас, може би някакви joint venture с Китай и така нататък при едни по-изгодни условия, и не само за нас, за цяла Европа, биха били полезни, защото дисбалансите с Китай, в търговията с Китай и останалата част на света никак не са малки. Примерно, знаете, че
президента Тръмп заговори за това нещо по доста пряк начин, не е много характерен за дипломацията, но там има субстанция, там има същност. Примерно Китай казва, аз ще ви купувам самолетите, и обаче искам да ги сглобявам тук, искам да, ако случайно се развали joint venture за самолети, интелектуалната собственост ще остане при нас. Ако не, гледайте си работата, ще вземем от конкурентите. Това не са особено равностойни условия и мисля, че трябва да приветстваме китайската капиталова експанзия, но да внимаваме. Благодаря. Благодаря и аз. Спомням си, господин Хамбарцумян, да. Преди две години тук имаше подобна лекция, но наживо, един наш общ приятел Тони Радев. Така. Края на лекцията, един от нашите студенти, това беше лекция пред студенти, го попита и какво трябва ние да правим сега. Той направи един анализ на световната икономика. Така. И Тони Радев каза, ами учете китайски. Това е в подкрепа на целият този коментар. Други въпроси, колеги? Аз имам и въпрос. Нали си чувам? Да. Гледал съм интервюта, за които говорите за криптовалути, доколкото разбрах, не сте голям оптимист към тях, но сегашната обстановка, като много фирми върват на големи кредити и може би ще има по-голяма инфлация, примерно в Америка, най-вероятно в Европа, според вас дали имат бъдеще криптовалутите? Отговора може да вземе две думи, може да вземе и два дена, но представете си, че както сме се събрали сега в този форум, в един момент толкова си вярваме на един на друг, че примерно взимаме една такава бележка и на нея пишеме някаква стойност и почваме да си разменяме стоки и услуги за такива бележки. И се чувстваме перфектно между нас. Въпросът е какво става, като отидеме тук в супермаркета да си купиме нещо за ядене с тези бележки. Нали, трябва да убедим и онези хора, че тези бележки струват нещо. Така че крипто да, за валута не съм съгласен. Но ако разгледаме крипто нещото като една волатилна и наценена, в много случаи наценена борсова стока и поведението и на пазара е такова, тогава всичко си идва на местото. Толкова доколкото има хора, които са съгласни да обменят стоки и услуги срещу тези крипто, не искам да кажа валути, а неща, между тях това ще бъде окей. Въпросът е как това може да стане световна система, която да и да има достатъчно много хора, които вярват в нея. И не забравяйте, че примерно преди няколко години се говореше как няма да има банки, банките изчезват, всичко ще стане дигитално, всичко. Вижте какво се случва последните дни с Wirecard, което беше немската финтек икона, която измести Commerzbank, голямата Commerzbank от DAX 30. Фалит, измами, злоупотреби, слънчеви острови и така нататък. Така че не всичко, което изглежда супер атрактивно, супер ефтино, супер удобно, има дългосрочна устойчивост. Което не означава, че не трябва да съществува, но, както казват американците, ако искаш да не ти паднат панталоните, трябва да носиш и колан, и тиранти. Благодаря, добър пример. Така, колеги, други въпроси? Или да вървим към приключване?
Да благодариме сърдечно на господин Хамбарцумян. Беше нещо много интересно. Както се казва, явление в живота на висшето училище по застраховане и финанси. И което е най-интересното, това е третия вебинар, който правиме и е с най-високо посещение, което имаме до момента, което предполага един голям интерес. А логично е предизвикателството, което предложи професор Дуранкер след 2 или 3 месеца да направим подобна среща. На мен много ми се иска след 2 или 3 месеца тази подобна среща вече да бъде в една от големите аудитории на висшето училище по застраховане и финанси. А господин Хамбарцумян не може да ни откаже по много причини. Първо, че ми е голям приятел. И второ, член е на настоятелството и решава съдбата на този университет. С голямо удоволствие. Гриша, само да кажа, че има и хибриден вариант, който даже го пробвахме. Дори да не може всички да се събереме, може да се събереме 4-5 човека на достойно разстояние един от друг и да сме по-близко до едно физическо общуване, пък другите да гледат по устройствата си. Това също така, това е също добра идея. Повече, след една такава лекция ще можем да компенсираме психологическото изтощение, което е умственото. Така да. Че приеми поканата, т.е. не те питам дали си съгласен или не. Просто... Не, съгласен съм, да. Просто ще... Като озрее гроздето, ще го направи. Да, благодаря ти сърдечно. Благодаря ти сърдечно. Хубав ден. Хубав благодаря. Ден. Да, всичко хубаво. И как ден. Пази от коронавируса. Да. Чао. Чао, хубав ден на всички. Довиждане. Благодаря. Довиждане.